Здравейте, приятели, здравейте, фидер маняци и добре дошли отново в YouTube канала на Фидер Мания. Днес се намираме на язовир Черногорово, като за мен ще е изключително голяма чест и удоволствие да ловя рамо до рамо в компания на няколкократен републикански шампион, както на плувка, така и на фидер, а именно Славчо Петров. Здрасти, Весели. За мен също удоволствие. От доста време се каним да не направим може да се един общ наканим. риболов. Да. Също така искам да представя и другия гост, смолянската пила Митко, най-новата надежда на отбора на Шампион Фит. Мите смоленчаните трябва да се държиме и крепиме, нали така? Абсолютно. Стабиляга, Митко. Стабиляга, няма грешки, просто момчето наистина е топ. Славчо, ще ги дърпаме ли платиките днеска? Наканил им съм се от доста време. Вие няколко дни ги будете тук. Сега ще видим какъв риболов ще направим. Миналия път също бяхте направили хубав риболов, но ние с Митко не успяхме да си запазим този бокс. Бяхме от среща. Среща на 12-ти. Да, и въпреки това, мисля, че направихме приличен риболов. Хванахме хубави риби. Не беше касапница, но си развихме петната и излагахме доста качествени платики, каракуди. Снимките, където ми пратихте, видях, че наистина риболов е бил смисъл, добре сте го направили риболова, защото това място, 12 сектор, по това време на годината не е най-удачният, нали, според мен. Да, беше много интересно, защото въртяхме и дистанции. Ти ми беше казал, че тук се лови на 35-40 метра. А там рибите се хванаха в началото на по-близко и след това по-навътре. Беше много интересно. Надявам се и днес да открием нови неща и за това място. Аз също се надявам и така ще открадна някои хитринки така от тебе, макар че си никога не си крил, винаги си казал един истински радетел на риболова, на спортния според мен риболов. така трябва да е. Да. Но, нали, чат път така ще мятам. Има неща, сигурно, които на мен не ми правят впечатление. Вече за нас може да са рутина. Но като за начинаещи риболовци, нали, ти не си начинаеш, но все пак аудиторията, хората, които ще гледат. Да, има и такива. Може да си направят някои полезни изводи и да видят интересни неща, според мен. Така, на фидер, Славчо, с тебе, Митко ще разпъва щеката. И вчера ме предупреди, че не го е бъркал, че лови на щека, той ще си поддържа петно на 45 метра. Представяш ли си? И това ми е градски. Той може да си поддържа. Нали? Щял да си държи петно на 45 може да си извади след това захранката от ухото. Добре, Славчо, да споменем няколко неща и за рецептите, с които сме се подготвили днеска, да обясниш няколко неща. Като цяло виждам, че, нали, и ти си се подготвил, и Митко, и аз с платишки рецепти, както се предполага. Водоема държи изключително голяма популация на платики, сладки аромати и храни. Аз съм добавил един Wonder Black, който от него ще сложа половината. Той е солен, всичко друго е сладко от моята рецепта. Знаем, че платиката този сезон обича сладките захранки и такива аромати. Аз лично съм подготвил на Champion Feed от CDF серията един фидер, който е с червена троха, активна храна, Feeder World, който е с много оранжева троха и много добре държи рибите на петното, и половин Wonder Black ще сложа. Просто за леко потъмняване, понеже има много хищници, както и вие знаете, и ние видяхме така и предния път. Между другото, Feeder World ми става една от любимата захранки вече. 90% от риболовите Feeder World ми присъства в рецептата. Тя е изключително добра. Французите са печели не едно и две състезания с нея. Аз ще заложа на четвъртък, бяхме тук и направихме доста приличен риболов и затова искам да си повторя същата рецепта. Wonder Big Bream, много така добър аромат силен на бадем, много приличен. Да, една от любимите ми храни за едри риби. Ще потъмня с Feeder Dark. Ще добавя
ефициент, нали, сладката бисквита. Това го видях миналия път, когато с кокара бяхте и с митото на Копринка. Да, Тогава, добра добавка, да. Много добра добавка, вече и аз се ползвам за платиките. И както аз си обичам, червена и оранжева троха да си добавим и карамелче. Карамелче. Карамелчето, Класика за платиките. Класика за платиките. Митаче? Ами... Wonder Silver гледаме това. Wonder Silver с пакет CD F Brim. Да. Етанг. Етанг и Speculus. Това е пак късното бизнеска. Като бисквитата. Бисквитка, да. Ага. А с какъв аромат е тя и вкус? Пак е сладка или? Сладъка, да. Сладъка, Сладко е, пак да. е сладко. По-сладко е даже от апетиена. Така ли? Не съм го използвал. Ето, това. мога да опиташ. Чакаш малко. Ага. Аз обичам да... Ммм, Изключително сладко. да, изключително сладък аромат. Еми, да забъркваме храните, да започваме и в процеса на Взел риболова. съм си едно ново глейще. Славчо, това ми направи впечатление, до сега не съм го виждал този продукт. Колко е нов? Ами от един месец го има вече на пазара. Митко? Ще си добавям в кошницата Защо по-малко нямаш. и ще дипваме стръвта от време на време, да видим дали ще карамел има ли? банофи. Може ли да? Да, пак е сладко. Значи в кошницата. В кошницата по-малко Да, и това, ще си дипвам стръвта. това подобава на един аромат. Скачат вече рибите. Скачат вече рибите, нямаме Давайте търпение да да почваме, бъркаме храните и правим допълнителни изключвания, да видим как се развива риболова.
Така вече риболова премина към етап, в който знаеме какво се случва на самото място. В началото беше много трудно, докато хванем първите няколко риби, да напипаме стръвта, дистанцията. Сега вече рибите са почти гол за гол и затова мисля, че има смисъл да обясним вече как протича самия риболов. Много интересно, определено голямо предимство в кълварата и по-бързо реагират рибите на ароматизирани черви. В началото си ароматизирах с този глейс на Шампион Фит. Самите червейчета си стоят живи в кутийката. Закачам 3-4 червя, без значение от цвета. В кошницата, която ползваме на гуру, 20 грама дистанс, слагам малко храна. Тук в къпинга съм си накълцал малко бели черви и царевица. Слагам малко от тях. На всяка кошница добавям от тази смес, малко от пушка. Затапвам с храна. Това, което към момента ми дава най-добър резултат. Платиките, които ловиме, са доста добри размери. На дистанция 45 метра, дълбочината е около 8 метра. Храната е малко по-превлажнена, за да не се отваря много горе и да ги отнася течението. Стига си спокойно до дъното. В момента, в който кълванетата са по-бързи на 2-3 минута, усещам как храната в момента, в който закача рибата, се разтоварва и си остава на петното. Нито се разсейва в страни, докато вадя, нито се отваря при падането, което е оптималният вариант за по-точен риболов, по-прецизен. Продължаваме така риболова. Успехи от нас! Приятели, ние с Митко към момента няма какво да кажем. Приятели, ще приключваме днескашния риболов.
като цяло сме доволни от изгледа. Аз за мен искам да кажа той как протече. Малко трудно, при мен малко по-късно Славчо ми пусна рибите да дойдат. Подходих малко по-така. Да. По-различно от тебе. Ти видя, искаха си повече храна определено рибите. Казах ти още в началото, че когато има някой до тебе, който храни повече, се вижда разликата и си пролича днес. Определено се видя, да. Имаше и някои тънкости, които и аз ги пробвах за първи път. Тези пушеците, които... Но ти когато го направи, ми направи впечатление това нещо, когато го изпробва, че влезна в серия от 6-7 последователни риби и то хубави качествени размери. Определено имаше ефект. Пробвах после и без него. Имаше забавене. Да, имаше забавене в самите кълванета. Всяко дребно нещо в риболова си има значение, особено в състезателния риболов. Да. Накрая това дава разлика в килограмите. В килограмите, да. Както виждаш, рибите бяха значително доста по-едри при мен и ти успя да хванеш няколко хубави, но при мен се държаха. Ти риболов го диктуваше изцяло, да. Изцяло казваше на рибите какво да правят. Така да го кажем на зрителите да им стане ясно. Дистанцията беше 45 метра, както и вие си ловите тук по принцип. Рибите определено там се държаха най-комфортно. Ти имаше пауза, пробва на по-близко, хвана и там риби, но като цяло... С по-малък размер бяха. Да, видя при мене, когато правя нещата не както трябва, рибите ми бяха на линията, се усещаха, когато вкарвам правилните неща и лова на това, което им харесваше като стръв. Определено бяха много по-добре. Дигаха фидър, Славче. Да, направо излиташе няколко пъти, изпуснах и 5-6 риби. Много агресивно взимаха, искаха хубаво изчакване. Да. Много доставяха ни удоволствие, да. Да покажем... Да си направим по някоя снимка с улова. Чакай да улеем с водичка, да не ги нараним. Сипайте твоите и после ела да се... Малко, ама малко. От сърце. Имаш хубаво име. Айде, идвай тук дръж. Ох, майко. Класата си е класа. Да я вървя. Добре. Има, да, наистина. Качествени, класни риби. Наистина, приятели, изкарахме си един незабравим излет. Още един път за мен е изключително голяма чест и удоволствие да ловя до Славчо Петров. Славчо, много ти благодаря. Надявам се да сме били полезни. Абсолютно, да. Това е най-важното. Много бяхте полезни, както на мене, така и на нашите зрители, да им предадем емоцията, тънките моменти от риболова. Да им пожелаем да бъдат живи и здрави, да се радват на живота, малките неща и фидермания топ. Успехи от нас!